Благодаря да се цяло път. Аз съм Символчетка. И днеска ще играем. Продължаваме с Survival номер 7. Последния път се разхождах. Тоест приключение с това. И сега продължаваме с това приключение. Аз направих втория етаж, който е чест рум. И ходих да спа между епизодите, докато Simple Crafter ходиш и да тя изства напред-назад. Не, ходих да чета. Да. Еми... И аз не знам какво да правим днеска. Да, но аз ти чувам. Чувам ти гласа. Знам. А защо го пишеш? Не знам. Да не си зуба. Не съм Зубър. Зубър е един мой съученик. Кой? А? Лазъка ли? А? Какво казваш? Майнкрафтът ми заби. О, опасен. Пак заби. Пак се прави. Ау, само удари. Аз те правих втория етаж. Ако искаш, ела да го покажеш на зрителите. Ама защо постоянно рязко ми забива? Не знам също така. Сканех да ходя да съберам още малко гъби за гъбена супичка. Може би това трябва да си го снимам как го прави да го кача. Заби. Заби. Защо ми забива постоянно? Добре. Може. Не може. Още малко. О, куче. Има куче. Има кок, имам 4 кокала. Аз имам 5, това да те яд. Куче, стани ми мое куче. Yes! Само с 2 кокала ми стана мое куче. Добро, кученце, сега ме следвай. Ще си взема още едно куче. Тогава пък няма да ти дам гъбена упа. Моля те, ще ти дам едно кукълче. И няма да ти кажа, че съм се изгубил. Ай, ще ти дам едното ми куче. Кабене, знаеш ли къде не беше къщата? Или ти си се изгубил? И ти ли си се изгубил? Аз си помислех, че си в къщата. Не, ходех да убия малко крави и се изгубих. Мага. Ами... Adventure time! С човека Simple Crafter и кучето му. И ще... Как да си нарекат кучето? Джейк. Флин и Джейк. Survival time. От Флин и Джейк. Време за приключения. С Флин и Джейк. Където Джейк с човека Флин, къде престанете да вървим. О, чай бе. Сега вече е едно куче. Убих си миналото куче и сега имам едно. Защо го уби? Не знам. Се стане точно като филмчето. С кучето Джейк, с човека Флин, към нето познато вървим.
Скучен Джейк с човека в линия. Не е Флина, ми е Фин. Така ли? Да. Скучен Джейк с човека в линия. Към непознатата вълби. Тук пак има доста кучета Джекове. Знаеш, че има такъв текстчър пак. Да, има дори мод. Има и такъв мод. Кучето Джек с човека в линия. Към непознатата вълби. Добре, сега вече. Так, 8. Добре. Дали е грабна една Значи на- лодка? Кучето, как се следва? О, да, кучето има един глич, знаеш ли? Не, какъв е? Че когато много се отдалечиш от кучето, а то не може да дойде при тебе, то се телепортира при тебе. Да, знам, то не е глиш, то е така направено да не се изгуби. О, мага, това минал. Но то новите версии направим така. Защото в старите един път си осинових едно куче и го оставих право и той избяга и не се върна. Пасета. Чай, кой? Аз чуя кой ли да бъде лич. О, смятам лич да бъде лидера. Може, А? може. Да, лич. Аз преди на лич му виках Мич. Мич. Какво става Мич? Не, лич се казва. Лич е този, който иска да завладее света. Да, О, може да бъде Херобрайн. Не, чай бе. Аз как? може, лошото е, че в Майнкрафт още не са го измислили. Измислили ли са Херобрайн? Знаеш ли от кога са измислили Херобрайн? Да, ама го няма в Майнкрафт. Има го. Знаеш ли колко хора казват, че... Знаеш ли? Да, те казват, Herobrine is my world, he killed me, he blew up my house, he fired my tree. Да, знаеш колко хора пишат за това? Herobrine, ама Herobrine. Не знам, аз лично не съм виждал. Herobrine. Herobrine! Ще го наричам Herobrine. Не, т.е. Herobrine! Ще го наричам Herobrine! И сега казвам, аз лично не съм го виждал и Херобрайна се спалва пред къщата ми. Куче, идваш ли? Джейк, идваш ли в лодката или... Добре, айде, чао. Чао, Джейк. Ще се видим, когато се телепортираш при мен. Я телепортира ли се при мен? Не, защо не се телепортираш? Джейк, TP се. Пишеш TP Simple Crafter. Не TP Simple Crafter, Джейк. Аз ходя на пътешествие с лодка. Пътешествие с лодка. Вече с лодка. Херобрайн! Сигурен съм. Знам, точно това ще да кажа. Herobrine! Herobrine! Шай! Какво това шай, бе? Ей, май намерих миналия ни остров. Не. Шигай! Шай! Шигай! Шай! О, остров! Ще се разбира! Ще се разбира! Корабокрушение! Не, няма. Не. Стана корабокрушение! Не! Стана корабокрушение и нищо не остана от лодката! Тоест, корабът! Корабокрушение. Кораб. Лодка кораб. А то скелет толкова ме дразни. Престани. Само пусне още един път да ме застреляш или... Добре, вече го... Щом така искаш... Ооо, фотокол. Не. Ой.
какъв сувенир да си взема за вкъщи? Аре, един кактус. Не, това не става за сувенир. Може би гнила плът. Не, гнила плът имам безкрай. Това навсякъде има гнила плът. О, да. Ето това ще вземе. Кой е това? Ето това. Корабообременение. Корабообременение. Знам какво да взема за сувенир от тук. Джейк, къде си? Помощ! Джейк, какво става, бе? Джейк, къде отиде? Джейк го няма. О, малка. Играят пейнтбол с мен тия клипари. Сега сте играли пейнтбол с мен, бе, клипари. Ендерман! Ендерман! Страхливец! Ендерман е страхливец! Мале толкова много зомбита! Ти се при мене! Помощ! Не мога, не искам да изгубя къщата. Ти да видя си при нея. При нея съм. О, Ендер Про! Ей, това ще ми бъде за сувенир. Ендер Про ще ми бъде... Ендер Про ще ми бъде за сувенир. Та-та-та-та-та. Какво пишеш? Не разбирам за какво е това. Я? О мага! О мага! Добре съм. Дали това... Джейк, помощ! Джейк, да не би да си пиеш кафенце, докато си пиеш кафенце. Но трябва да си използвам меч, но не. О, може... Значи, Ендър... Боболечка, чакай, не стига, не пускай тази музика, сам посмей. Не бей. Стани, ще поставим. Малко зомбиче. Не го прави така, не го прави. Малко зомбиче. Да, малко зомбиче. Зомбиче. Сега ще направя един лък. Така. Продължавам. Чай малко. Ще ми лаги. Чай, сега. Кога стана ден, бе? Ей, защо мамиш, като пускаш ден? Не съм пускал ден. Да не би да си спал. Не. Аз легнах в леглото просто. О, и веднага, щом аз излезнах за малко, ти такова. Ти заспа и го пусна на ден. Но аз исках още малко да се побия с зомбитата. Добре, ще ви чакам другата нощ. Аха, не ме е страх от вас, крипари. Никога няма да ме убиете. Знаете ли защо? Защото съм с диамата на броня. Аха. Ти още ли си го пуснал на екстрим? Кой става, крипаче? Да. Нищо не правиш. Не го спирай. Искам още да си биеш тия зомбите. Нямам намерение да ти го спирам. Благодаря ти. Много ти благодаря. Ама Джейк, къде изчезна, бе? Джейк, ти писе при мене. Дано да не съм го сложил да седи. Защото може и да се ако съм го сложил да седи, ще седи цял ден, защото... Или пък е мъртъв. Джейк, не.
Защо ме изостави Джейк? Защо? Аре бе, Джейк, стига бе. Сега пак трябва да си търси друго куче. А знаеш колко трудно се намират магически кучета? Че то даже това дори не е магично. Спри си музиката. Спри. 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 Спри го бе. Ама че го сприш ли някога? Напиши ми когато го спреш, защото намалям звука на това на... Тук ще го спрях. Добре. И пресни да пише това Thunder. Престани. Престани. Защо не ще ми да... О! Аз да не би да съм обикалял, бе. Може би аз съм обиколил света. Ай, може би. Не, още не съм в нея пустиня. Мале, тук е доста право, бе. Тук е доста плоско. О, вече не. Джунгла! Джунгла! Ще обиколя прави джунгла. Така. О! Защо ми се щупи лодката без причина? Защо постоянно лодката ми се чупи без причина? Защо не говориш? Айде, кажи нещо. Ало. Знаеш ли, че снимаме? Знам. Престани! Ама си... Това вече ме побърква. Стига, бе, тази лодка се чупи на всяка секунда.
Смятам това да бъде за този епизод. Благодарата гледахте. Ще ти затворя, ако не престанеш. Благодарим ви, че ни гледахте. Аз съм Simple Crafter, а това е Рампагито. Ей това тук е Рампагито. Ей това тук. Ти дори не си до мене. Защото казах, че ти си она овца пред мене. Благодарим ви, че ни гледахте. Довиждане.